И здравейте хора, аз съм Дидо и днес ще играем на Dream League Soccer и ще играем мултиплеер. Надявам се да не забива, защото в мултиплеера в принцип забива. И нека започваме играта. Сега да изчакаме да зареди, да намери някой играч и ще започнем да играем. Знам, че не съм снимал от много време, а просто не ми се снимаш, пък и бях на село във ваканцията и няма как да си качвам клипове, защото на село нямам интернет. И така. 2 абоната вече имам, което е яко. Надявам се да станат повече. Между другото, мога да кажа, че мисля нещо... FIFA-та не ми се играех. И може би ще заменя с Dream League Soccer. И то не е само в такива, и в сезона, и не е само мултиплеер. Аз ще пиша в заглавията дали играта е мултиплеер или е сезон. И така. Балотейли и Уолкот ще са ми резерви. Защото просто сега няма смисъл да ги пускаме от дивейтената, вече говоря. А някои хора дори излизат от матча, като почват да падат. Надявам се този да не е така де. Морис. Добре, той не беше пуснал нито един добър играч, или просто отбора му е много слаб. Защото аз не видях някой дет да е много добър. Може и да имало, но аз поне не съм видял. Може би и той ще пуска резерва. Аз в принцип, ако губя или правя равенство, пускам Балотели само или примерно само Уолкот. Зависи, защото аз като... Да знам просто. Ги пускам. Даже ги пускам в принципи двамата. Те не играят много в отбора, нали? Играят само за това. За Global лигата. Това е нещо подобно на Шампионската лига в тази игра. Global лигата. До третия кръг се играе с някакви не много известни отбори. Нали, Уест Хем и такива. Не, че Уест Хем не е известен, ама просто той е един от най-известните на това. До третия кръг, после идват това. Силните отбори. Челси, Реал Мадрид, Барселона, всякакви такива. Манчестър Сити, Манчестър Юнайтед, всякакви такива, Ювентуси. Идват и почваш да играеш в тях още, мисля, че 3 кръга. Мисля, че общо 6 кръга е цялото. Нали, ако трябва да спечелиш всичките кръгове. Което честно ви кажа не е много лесно. Защото аз общо срещу Челси съм играл 4 мача и 2 печеля и 2 губя. Последния път, когато играх срещу тях, загубих с 1-0. Еден Азар ми вкара в последната минута. И то от дуспа. Аре, толкова ги прави тия финтови, но ме ядосва. Взема аз започна да ги правя. Добре. Край на първото по време. 1-0 за мене. И нека започваме. Добре, как ги прави тия финтови? Аз нещо не мога. Явно това му е добрия играч, пак аз не го познавам. Защото моите играчи не могат да ги правят такива финтови. Така, нека да махнем. Добре, моите могат само такива някакви бъстъпити финтови. Добре, давай се върнем. Сега на този горе. Морис, давай да скачиш. И следващото вратаря. Удар, спасение. Арде! Не стана работата. Ами добре, поне за малко вкарам. Сигурно владението на топката е много за него, защото аз почти не владея, само избивам. Ама важното е да спечеля, защото в трите мача, които съм играл до сега в мултиплеер, 2 пъти съм равен и 1 път съм загубил. Между другото, най-гадното на Dream League Soccer е, че играчите са толкова много пари, апгрейдването на стадиона е толкова много пари. Ма якото е, че има такива реклами, дето да си ги пускаш, да ти дава по 30. Там парите, които са, дег знам, евролики са. По 30 лея, да. А не. Това е гол. Карваме и то не и то в последните минути.
Нека да е в началото. И аз сега е времето точно да пусна. И двамата ще ги пуснем са да мой... Да. Имам по-голям шанс да вкарам. Уолкот. Той е бързината на отбора и... Марио Балотели не е много бърз. Аре, Уолкот. Вижте го е! Изтърва, забрави топката. Не че изтървам и той направо забрави. Ай се го. Удар на Уолкот и това е 2 на 1. Виждате, че с Уолкот е много лесно да играеш. Просто трябва да ги надбягаш. То това е всичко. Ето, подавам я. Никаква засада няма тук. И просто е лесно. Когато си наблизо, няма смисъл да използвате ато. Просто натискайте бъто и то малко повече задържайте, защото бъто тя толкова не се дига много във въздуха. Когато го натиснете и... Пак има сила удара. Това е якото. Сега Марио Балотели. И той сега ще вкара. Аз го знам. Защо? Спря да ми се натиска това. Нека да подарим нагоре. Някой се трябва да влязат в той. Центране. Аре, и то в мой играч се удари тази топка. Бас си тъпото. Добре. И сега пак възможност за мене. Марио Балотели. Дай му я. Центране. Има ли някой там? Не, нямаше. Поне от моите там. Никой не можа да играе с топката. Дай сега. На Уолкот не е много силна. Ето сега ще свърши резултат. Да матча 2 на 1 за мене. Да. Още един матч ще изиграем. Да. Добре. Махи се. Не искам. Готово. Ето. Владението на топката всъщност е било за мене. Защото аз накрая почнах много да го атакувам. Искам да видя едно нещо само, че дали играчите им се изморят като играе мултиплеер. О, да, изморят се. Но това не е проблем. Аз пак ще си играя. Нищо, че са изморяват. Така. Ето. Ето виждате. Промоция някаква, де я знам какво е това. Чемпион отгоре. Абе, де я знам. Ето и така, натискате го. На всеки матч може да лечи това. И аз абсолютно трябва да го пускам. Как намалех това? Да, то спря почти. Аз тръгна да търся... Ма микрофона ми много намален, бе. Чакайте да се опитам да го увеличава. Така мисля, че се увеличава. Не съм много сигурен, ама... Те си мисля... Само един матч ще изграя в този епизод, защото искам малко да ви покажа. Ето това е отбора ми. Нека пуснем този. Тук са трансферите за тия, които не играят. Ето вижте само, ако има Меси или Роналдо... Да, сега те ще цъкнат и ще ви покажа колко много пари струват. Вижте само Суарес само колко струва. Меси, Роналдо, ето вижте колко много струват тия играчи. Пак това матч дава само по 20 такива парички. Пак ти трябва да апгрейдваш стадиона, че такива глупости трябва постоянно да се правят. И мисля, това е от този епизод. Ще има епизоди на Dream League Soccer. Надявам се да ви харесват. Ако ви харесва поредицата, дайте един лайк. И да, чао!